Здравейте хора, аз съм Лидик. Аз съм Сиси. И днес сме тук с нашата приятелка Мини. Не, тя няма да снима. Хващах семки, тя ми даде девчица. Дажа ти плавачка на семки. Машина за дъшене на семки. Бе, аз не Ние сме тук. За да изправим процеса. Но има как се вълне. Чисто, да ви видите. Снимаме как аз ще леляме. Телефона ми вътре. Аре, Много е яко. слизай. Люката. Ай, няма тук. Да, хора, тук снимахме накрая. Абонирайте се за братовчеите Кватро, защото това е много як канал, където сме аз и моите братовчеи. Това е много яки видеа, така да. Аз се смея много. Аз не дъжме това Моята най-добра приятелка просто реви от смях. Но в тези видеа тя поне така ми каза. И аз така я разбрах. Хило. Кой казва хило? Аз съм хило. Чакам. Нека да видим семчиците. Вовчиците. Да видим минито. Аз не те снимам. Може да снимаш, ще си крия телефона. Може да те снимам? Да се чупения телефон. Аз трябва да чакам 6 дни. Аз също млъквай! Няма млъква. Така. Колко искаш жена. На, синка, За колко пари на земята? Хора, тя хаби симките. Виждате, тя просто ги хаби. Ще ти скъпа на тебе, аз главата. Вижте ми сянката. Не, някой.